Здравейте, приятели! Вие гледате Хилтел. Днешното ревю ще е много по-специално поради няколко причини. Първо, днес не съм сам, придружен съм от моят оператор през повечето време, който всъщност е баща ми, който също е и голям фен на Jaguar, по чиста случайност. Другата причина, поради която това ревю ще е по-специално от обикновените, е, че сме в автомобил, който се опитвам да карам от около година и половина, но поради различни обстоятелства нямам възможност. Това е най-новият и ексцентричен представител на любимата марка на злодеите от всички филми, а именно Jaguar. Първият изцяло електрически автомобил от Jaguar и между другото първият електрически автомобил, който аз лично карам. Така че това е нещо като дебют за мен. Jaguar внася свежат в сегмент, който може да се каже, че е открит и доминиран доскоро от Tesla. Някак си Tesla да предлагат единствените автомобили от този сегмент звучи малко скучно. За щастие, на Jaguar, вече имате избор. Естествено, вече има и други играчи, Porsche Taycan, Polestar 1 и 2. Та, електрическите автомобили вече са реалност от известно време и дори марки, които държат до голяма степен на традициите си, не могат да избягат от бъдещето. А бъдещето е... Ами доста е тихо. Та какво е Jaguar I-Pace, освен електрически автомобил? И това е... всъщност е добър бленд между SUV и лимузина, ако може така да се каже. Честно казвам, когато го видях за първи път, не знаех какво да го нарека. SUV ли е, седан ли е, нещо средно ли е. Атмосферата и лузията, начинът, по който автомобилът се носи, ми напомня точно на луксозна спортна лимузина. Единствено по по-високата позиция и по-високият клиренс на автомобилът може да разберете, че не е лимузина. Между другото, с тази средна скорост, като гледам пробега, напълно нормално е да измине над 400 км. Да. Не много отдавна, аз лично когато чуя електромобил, се сещам моментално за нисък пробег, много дълго време за зареждане и голямо тегло. За щастие, до голяма степен днешно време тези недостатъци на електромобилите са изчистени. Jaguar I-Pace има пробег с пълен заряд от 480 км. И този пробег е напълно реален. Задвижването се поверява на два електромотора по един на всяка ос. Общата мощност е 400 конски сили и 696, или просто казано 700 Нм в натяж момент, които, тъй като това е електромобил, получавате от самото начало.
Относно теглото, този автомобил има маса от 2,2 тона. Това е сериозна цифра, като си има предвид, че автомобилът не е особено голям. Но... О май гад! Ето го въртящия момент, за който говорихме по-рано. Това беше уникално и брутално. Няма да казвам колко вдигнахме, понеже може да се докараме неприятности. Да, относно високата маса, да, 2,2 тона не е малко, но тук е по-важно да говорим за разпределение на масата. Тъй като батериите и електромоторите са ниско в автомобила, т.е. цялото задвижване е разположено в подът на автомобила, имаме един много нисък център на тежестта. А това означава, че нямаме клатушкащ и огромен автомобил, който в завоите да се усеща като пиян сумист. Имаме една наистина котка с светкавични рефлекси. Факт е, че автомобилът е много пъргав. Получаваме разни възклицания от преминаващи хора. Да. Издаващи звуци, наподобяващи селскостопански добитък. Вече караме около половин час, може би повече, и като сега преди, че настъпва автомобилът доста, тръгнахме с заряд за 306 км, сега сме на 252. Така че пробегът от 480 км не е маркетингов трик или преувеличаване, а е напълно реална стойност. Говорейки за динамика, ускорението от 0 до 100 се осъществява за 4,6 секунди. А това никак не е зле за автомобил, който тежи толкова колкото голям SUV. Същевременно имате управление и пътно поведение на един доста по-спортен автомобил. Най-хубавото е, че цялото това преживяване е доста комфортно и луксозно. Интериорът е Jaguar. Какво имам предвид? Jaguar е синоним на лукс и клас. И в този интериор има изобилие и от двете. Имаме кожа, алуминий, всичко е доста финно. Това дърво също е много приятно. Имаме още кожа. Много кожа. Всичко е много, много класно, съвременно, но същевременно леко класическо. Както е във всички Jaguar. 20-инчовите джанти наистина отварят автомобил. Има и опционални 22-ки, които не са достатъчно големи. Ами лично ми харесват. Опитвам се да намеря твърди и ефтини материали и наистина ми е много, много трудно. Просто няма. Просто където и да се допрежа в този автомобил, изработката наистина е много високо ниво. И Jaguar, от Jaguar наистина са се постарали да направят не само конкурент на Tesla, а и един много приятен, луксозен, динамичен автомобил. Така като говорим за Jaguar, няма как да не споменем приятния бленд между модерно и класическо. В Jaguar I-Pace, просто е голям кеф. 700 метра още от самото начало. Имаме два тъчскрина в централната конзола. И виждали сме подобно табло при Jaguar. Тук само, че то е още по-футуристично. Трябва да отбележа, че е по-добро. Съжалявам. По-добро. Харесвам Jaguar, но това просто е по-добро. Естествено и цената е по-добра. В кавички. Този автомобил струва 189 000 лева. И за тези пари трябва да е. Камери. Да, тъй като нямате двигател с вътрешно горене, на практика имате два багажника.
багажник тук и багажник тук. Добре, е малко пресилено. Пространството пред не може да побере кой знае какви неща, но е доста добро място за зарядното и други малки неща. Тази кола има регенеративна функция, която има две настройки. Low и High, т.е. ниска и висока настройка. В момента сме на High и на практика, когато отпуснем гъста, автомобилът не се носи по течението, така да се каже, ами всъщност намаля. И по този начин не е нужно дори да пипате спирачката в повечето случаи. Е доста удобно, особено ако сте в трафик. Отдавна не съм карал автомобил, при който да се наблюдава такова внимание към детайл. Дори тези лосчета зад волан са доста добре изработени и не се усещат ефтини, както дори в по-луксозни автомобили. Та в обобщение бих казал, че Jaguar I-Pace определено променя играта. И според мен Tesla има от какво да се пази. Но най-важното е... Ускорението от 40 до 110 просто е мигновено. Няма друг начин да го опишеш. Това наистина е един съвсем нов начин, по който да гледаме на автомобила. Електрическото задвижване наистина променя всичко. Няма турболаг, няма липса на тяга. Просто мърдете леко десния крак и излитате. Преди изпитвах лек неприязън към електроавтомобилите. Мислех, че нямат емоция и не са вълнуващи. Но този автомобил промени мнението ми. Ако всички автомобили на бъдещето са дори на 50% толкова добри, то бъдещето ще е доста по-добро, отколкото си мислех. Благодаря на Motofoy Варна за предоставеният автомобил. Наистина се забавлявах, докато снимам това ревю. Мисля, че който се качи в един от тези, няма да иска да слезе. Аз лично искам да се прибера до Бургас с тази кола. Няма да ми дадат. Вие гледахте Hill Toll. Момент само. О май гад. И... задължително трябва да пробвате I-Pace. Дори да не харесвате електромобили, мисля, че ще започнете. Естествено, харесайте ни в социалните мрежи. Следвайте ни, абонирайте се за каналът ни. До скоро!